особено на своите пленуми, да предрешава всички въпроси. Следователно, въпросите трябва да се поставят в политически аспект, да се подигат идеи, предначертания. Ние правилно намерихме необходимата организационна форма за преустройство, революционно преустройство на нашата икономика. Фирмените организации се възприеха. Възприеха се не само от кадрите, тия другари, които работят начало и там на тия организации. Се ангажира се работната класа, ангажираха се трудящи се. И ето сега ние трябва да помислим как да завършим и като форма, и особено като съдържание фирмената организация. Има три проблема, три опорни точки, три аспекта, които трябва много добре да се осъзнаят. Кои са те? Първо, това са данъци. Второ, това е акционерната форма. И трето, това е конвертиbilната валута. Някой ще каже, че тия форми, това са известни капиталистически форми. Да. Това е верно. И аз не бих можал да споря с никого, че това не е верно. Те са точно взети от капиталисти, така както са при капиталисти. Поведохме линия за сближаване с съветници, сближаване икономическо, политическо и така нататък, идеологическо, по всички сфери. Тая линия беше правилна. След това, ние утвърдихме, че трябва да развиваме широко нашите отношения с СЕФ. Следователно, СЕФ се оказа нашия основен партньор търговски. Основен партньор търговски. СЕФ. И преди всичко Съветския съюз. Втори наш партньор. Това беха страните от ОПК. Страните с долар. Нефтодолар. Това беше благоприятно. И ние решихме тогава, правилно ли беше нашето приятел? Правилно. Да използваме това, за да индустриализираме страната. На тази основа ние развиваме електроника. На тая основа ние развиваме селското стопанство. На тая основа развиваме лека промишленост. На тая основа започнаме да строиме вече и да разгръщаме силите си за тежката промишленост. Това беше ситуация. 95% от нашия износ се реализираше в СЕФ, пак повтарям, на първо место Съветския съюз и тия ОПК. Останалото беше частично, 15%. Но този етап вече мина. Той се сгромолясва с всички последици. Значи тая схема на развитие у нас вече 2 години почва да се руши. Руши се. И никой не може да я предотврати. Проблем. Това е конвертиbilна валута. Ето, що ми съобщиха сега, че няколко страни наши членки на СЕФ предлагат още от идуща година в нашата търговия да се мине на конвертиbilна валута. Очевидно нашата насоченост да заработим в това направление се оправдава. От една страна, от друга страна, ние трябва да движим капитали. Трябва да движим капитали вътре, по хоризонтала. Трябва да движим капитали по вертикала. Трябва да движим капитали в световен мащаб. Имаме вътрешен лев, към който ние трябва да преминем, за да трупаме опит и да се разгръщаме.
Не нито долара, нито рубла. Това е наш вътрешен лев, който ние трябва вече да се преустройваме. Трябва вече, нас ни трябва огледало, на всяка цена огледало, да се види. Без огледало ние повече не можем да се развиваме и да съществуваме. Това трябва да бъде ясно. Огледало, просто огледало. На всеки човек му е необходимо огледало. Огледало е необходимо. Но стъпка напред. Ние ако не направиме, ние ще увиснеме и ще окажеме в неподготвени даже за социалистическите страни. Просто ще бъдем неподготвени. Сега ние трябва да чакаме. Кого ще чакаме? И до кога ще чакаме? Тогава ви предлагаме в 3 часа да започнем да продължи своята работа пленума с закрито заседание. За всички участници в пленума е подготвен обяд в дом номер 2. Другарки и другари, пленумът продължава своята работа. Преминаваме към точка 2 от дневния ред. Другарки и другари, предстои ни да обсъдим въпрос, който има изключително голямо значение и за партията, и за страната.